съжалявам, че от няколко години съм полусляп и щях иначе да напиша нещо и да го прочита пред вас. Но вече не мога нито да чета, нито да пиша. Затова не се сърдете, ще кажа само няколко думи, така на примариста. Народът ни е казал, че този, който го няма, без него може. И народът е прав. Левски го няма, и без него може. И Ботев го няма, и без него може. И без всеки от нас България може. Защото тя е вечна. Ние всички сме преходни. Само, че без тези, които може, след това живота не е също. Нещо липсва. И театъра не е същия. И киното не е също. Театрите работят, киното се снима. Но не е същото. Няма вечер. Няма тая осанка. Няма тая личност, която грее около себе си. Няма тая личност, която в най-неподходящия момент може да каже подходящи слова. Да успокои.